Обичам да чета приключенски книжки, в които има много интересни неща, и започнах да чета в предучилищна група в детската градина, когато госпожа Стоянова ни даде 4 несвързани думи, по които трябваше да съставим приказка. Така, когато е на 6 години, Стефания създава първата си приказка – Добрата баба Яга. Тя имала 2 мишлета, но в къщата влязла котка. Вместо да я изгони, Яга я приютила. От тогава Стефи не спира да пише. Разказвам за някакви деца, които са се впускали в приключения или животни. Случват се много интересни неща, фантастични. Кои са героите? Обикновено героите ми са безстрашни деца и смели животни. Така Стефи вече има над 30 ръкописа, които украсява със свои рисунки. Когато ми дойде някоя идея, сядам и пиша приказката на момента, а после давам на мама и тати да я прочетат. Нанасят ли някои промени? Някои думички, които не съм ги карала много добре в изреченията, качват ги, набират ги на компютъра и ги качват в блог страницата. Подкрепяме я по всеки възможен начин. Създадохме специален блог, където качваме нейните приказки и те могат свободно да се прочитат от всеки един читател. Рушно старият баща на Розичка живеел в къщичка на едно дърво. Сега тък му си правил чай. Кой писука така тревожно? Кой плаче? Запитал той. Отворил вратичката и полетял към звука. Стефания казва, че няма нужда от самотното вглъбяване на възрастните писатели. Пише и в училище, и в парка. Наскоро от печат излезе първата издадена книжка «Осмото кралство». В нея се разказва за една момиченце Нора, което прочита в стара книга, че в някакво осмо кралство има 3 кристали, които могат да победят злото завинаги и доброто разпечели. И така тя се пуска от много приключения, препятствия, изпитания, за да достигне осмото кралство. И през тези свои приключения тя намира и едно кученце, което й става голямо приятелче, и така те успяват да победят злото. На пътя е опасно. Да, такова, така съжалявам, че не те послушах. Изкимтява Розичка. Взема постоянно от библиотеката книги. Понякога ми носи дори да чета нейни ръкописи, понеже ми е любопитно да видя какво чете. Аз бях много така развълнувана, когато ми подари своята книжка «Осмото кралство». Прочетах я на един дъх. Решихме да я подкрепим в това нейно начинание, защото виждаме с каква отдаденост пише вече толкова време. И затова и отпечатахме първата и детска книга. Тя е една така вълнуваща приключенска история за доброто, за истинското приятелство и се надяваме с нея да вдъхновим всички останали деца, които обичат книгите, които така обичат да мечтаят, да фантазират, да продължават да четат. Вдъхновение третокласничката намира предимно в книгите, които чете, поне по една на седмица. Харесва писателите фантасти и Хари Потър. Творчеството на определени автори са допринесли тя да пише по този начин и пише във всяка свободна минута. Много ми харесва да чета. Четенето е едно от най-любимите ми занимания. Признава, че понякога чете и на компютър, но предпочита печатаните произведения. Повече ми харесва да чета на хартия, защото на компютър не мога да пипна книгата, да я разлистя, да я докосна. А на хартия мога да я докосна и да разлистя, да разгледам героите, да ги пипна. И така героите ви стават по-близки? Да. Нещо като приятели, все едно се озовавам в приказката. В своята книга тя пише: «Светът завинаги станал добър и доброто победило злото». Искам да й пожелая да продължава да вярва в доброто и занапред. Не само, че вярва, но 9-годишната ученичка и разпространява доброто. Всъщност, вече няколко нейни приятелки последвали примера й. Самите те също опитват да пишат. Ето, както си говорихме, има и такива деца, които сами искат да четат любимо занимание, в случая даже иска и пише.